Лятото наближава и ще трябва да привключите климатиците на охлаждане. Много домакинства и офиси разчитат на този уред през горещите летни дни, който да поддържа комфорта на помещението. Експертите препоръчват винаги климатика да се профилактира от професионален техник преди активните сезони по няколко много основателни причини. Първо, така ще се увеличи ефективността на климатика. Второ, добре работещия климатик ще спести сметките за електроенергия. И трето, редовната профилактика осигурява по-дълготраен живот на климатика. По този начин е много по-вероятно да откриете повреди, които в последствие да станат по-сериозни. Препоръчваме ви винаги да използвате услугите на реномирана фирма за поддръжка на климатици. Така ще сте сигурни, че ще получите експертно мнение и обслужване, тъй като техниците преминават професионално обучение и винаги са наясно с новите технологии и променящите се стандарти. Ако се опитате да извършите сами профилактиката, може не само да не установите дали уредът е в неизправност, но и да го повредите. Как се прави профилактика на климатика? Както казахме, доверяването на поддръжката на климатика на експерти ще допринесе много за работата и поддържането на живота на вашия уред. Профилактиката и настройката на климатика е процес, който включва няколко важни стъпки. Първо, смазване на движещите се части на климатика, за да предотврати триенето. Такива части, например, са вентилаторът и моторът. Второ, електрическите връзки се проверяват и при необходимост се затягат или поправят. Трето, почистване и проверка на всички основни компоненти за неизправност и повреди. 4. Проверка на електрическото управление. Професионалният техник ще установи дали вашата система работи правилно, като ще провери дали климатикът преминава през различните режими правилно. 5. Измерване на нивото на хладилния агент и проверка на херметичност. Обикновено проверката на състоянието на фреона в климатичната система се извършва с специален уред за измерване – манометър. Ако се отчете изтичане на хладилен агент, това може да е опасно, както за климатика, така и за вашето семейство и околна среда. При откриване на теч или ниско съдържание на фреон, климатикът се ремонтира или се допълва до необходимото ниво. 6. При необходимост се почистват кондензаторните тръби с цел да се ограничи възможността от запушвания и натрупване на замърсявания, особено през периодите с висока влажност. Освен редовната профилактика и настройката на климатика от професионален техник, има още няколко съвета за правилна експлоатация на климатичната система, които при спазване ще удължат нейния живот. Редовната профилактика на филтрите на климатика. Това е едно от нещата, което е лесно за извършване, не отнема много време и оказва голямо влияние както на работата на уреда, така и на състоянието на въздуха в помещението. Ако при проверка установите, че филтърът е запушен с прах, почистете го или го сменете. Мръсният филтър ще доведе до натрупване на прах в системата и до ограничаване на въздушния поток. Почиствайте в климатика с бояджийска четка, става супер. Уверете се, че няма растения или други елементи, които възпрепятстват въздушния поток. Примерно, единия климатик къщи го обгръща астма всяка пролет. Даже днес ще взема да я отрежа. Вътрешното тяло също работи при условия, които зависят до голяма степен от вас. Почиствайте редовно помещението и пространството, където е монтиран климатика. Така ще ограничите прахът, който се натрупва в системата. За да подпомогнете работата на климатика, уверете се, че всички врати и прозорци са добре уплътнени, за да намалите загубите. При възможност, дръжте завесите или шторите спуснати през най-горещите часове от деня. Пряката слънчева светлина оказва влияние на температурата в стаята и затруднява охлаждането през лятото. Редовната профилактика на климатика е от съществено значение за работата на климатика, а от това зависи комфорта на дома или офиса ви. Ако искате уредът да ви служи възможно най-добре и най-продължително време, следвайте съветите, които описах в това видео. За още експертни съвети относно работата на климатика през годината, се абонирайте. Ако имате допълнителни въпроси, се свържете с нас. Чао!